При мен са Атанас Русев от Центъра за изследване на демокрацията и Филип Гунев, бивш заместник министър на вътрешните работи. Здравейте, господа, радвам се да ви видя. Здравейте. Поканихме ви, за да си говорим за едни данни, които бяха публикувани. За това, че най-много незаконни мигранти отбелязваме сега като ръст за последните 10 години. България отчита 10% ръст на незаконно влизане, но преди да влезем по темата с тези числа и данни, кажете няколко думи, понеже гледахме заедно това живо включване и господин Гунев прояви така мнение по някои въпроси, конкретно за червената бюлетина на Интерпол и опасението, страха, че тези хора могат да бъдат задържани, ако тръгнат да пътуват в чужбина. Да, червените бюлетини са малко особен инструмент, тъй като никой не е длъжен да се съгласява с тяхното прилагане и всяка държава самостоятелно решава дали трябва да приложи това, ако има издадена такава червена бюлетина, тъй като много диктаторски режими по света бълват червени бюлетини за политическите си опоненти. По тази причина и червена бюлетина за наши служители на реда, аз лично имам съмнение, че други европейски страни едва ли ще тръгнат да арестуват и да екстрадират към трета държава наши служители. Затова още повече, нали, с предстоящото влизане в Шенген не мисля, че ще е такъв проблем, но в рамките на Европейския съюз и приятелски държави не мисля, че някой ще тръгне да арестува и да прилага да екстрадира към Турция граничните ни служители. Тъй, че за сега по-скоро бих запазил спокойствие, отколкото да... Те едва ли пътуват, нали, в някакви трети държави. Има ли място тук властта в България по някакъв начин да разреши този казус от 16 години? Българският съд е постановил, че са действали при самоотбрана и това е нещастен случай. Турция обаче настоява все още за тяхното екстрадиране по иск, който е заведен от близките на починалия. И в крайна сметка мисля, че това, този отговор ще дойде от турската правосъдна система. В смисъл няма как България да каже на турския съд. Тоест няма тук разговор по дипломатическа линия като възможност за решаване на казуса. Гледаме го чисто юридически според правосъдната система на Турция. Ами поне до сега българската държава е следвала тази линия и мисля, че друга възможност друга няма. Възможност на този етап по-скоро като че ли няма. Добре, вие какво мислите, господин Гунев? До толкова, доколкото турската правосъдна система е независима, предполагам, че може би има и някаква възможност за преговори или за оказване на и дипломатически натиск и разрешаване на въпроса по тази линия, но да, както и господин Русев каза, все пак има някаква степен на независимост на турския съд. Това е частна жалба, не от страна на... Така е, да, затова казах, че е жалба от страна на държавата, тъй, че на близките на загиналия, да. Не са много възможности. Добре, спираме до тук с тази тема. Разбира се, подробности в новините, уважаеми зрители. Влизаме на данните, с които, които вчера ни направиха впечатление, заради които ви поканихме тук като експерти. Гранични служители са предотвратили близо 180 000 опита на мигранти да влязат незаконно в България през миналата година. Това обявиха МВР, не си го измисляме ние. Над 178 200 от тях са били незаконно преминаване на най-натоварената ни в миграционно отношение граница, именно турската. Какво ни говорят тези числа и какви изводи можем да направим от тях, господин Русев? Ами трябва внимателно да гледаме на тези числа. На първо място, когато се говори за опити за отблъскване, много трудно е да се потвърдят, да се верифицират тези данни. От друга страна, тези числа в някакъв смисъл са също и проблемни, защото по всички европейски регламенти ние сме задължени да не изтласкваме обратно хора, търсещи убежище. И България много често в това отношение има критики от правозащитните организации и от комисията, че се упражнява изблъскване на търсещи убежище. А точно този тип статистика, колко хора сме недопуснали на територията на страната, често се използват като индикатор от тези правозащитни организации за броя отблъснати. Така че статистиката
може да се гледа от различни гледни точки. В случая, нали, България се опитва по този начин да покаже, че се справя с управление на своите външни граници, специално шенгенската граница с Турция. Но не бива да забравяме, че в Шенгенския кодекс пише, че страните нямат право да връщат хора, търсещи убежище. В нашия закон също е записано. Нали? Преминаването на граница е незаконно, но не и в случаите, когато човек търси убежище. Да, господин Гунев. Това, между другото, е много тънка линия, която трябва да се прави разлика определено в това отношение. И това, което гранична в тяхната така прессъобщение вчера, изрично са казали, че това са хора, които, забелязвайки български патрул, не са предприели по-нататъчни действия и са се завърнали или от наша територия, или от турската част, избягали така от граничната бръзда. Това, което често става, е, че те действително не искат да бъдат заловени от български патрули, поради причината, че те не искат да подават молби за убежище в България, искат да го направят в Западна Европа. Което е и проблема с Австрия. Нали? Ако те веднъж са подали тук, австрийците имат право да го върнат. Затова те, понеже не искат да бъдат върнати в България, гледат и да избягат от регистрация в България. И действително някаква част, виждайки български патрул, въпреки че търсят убежище или биха подали молба за убежище, те не искат да го правят в България, затова гледат да избягат от патрула. Но от друга страна, тази статистика, която вече близо 10 години се води в България, е някакъв индикатор за натиска върху границата. И този индикатор съвсем правилно така отчете огромния натиск, който не само България, и цяла Европа миналата година, даже бих казал и в Северна Америка, Съединените щати също отбелязаха рекорден натиск върху външните си граници от нелегални мигранти. Факт ли е извода, че всъщност това е най-усиленият натиск на незаконни мигранти от последните 10 години? Е, не 10, защото бяха 2015-2016 голямата вълна тогава. Да. Тя беше в повече и статистиката на Frontex. Тогава Сърбия беше много засегната, си спомням аз. Не, 2015-2016, когато влязоха през Гърция и цяла Европа, нали? Тогава беше голямата миграционна криза, 2015-2016, тя обхвана цяла Европа. И през България тогава още не се водеше точно тази статистика, но с голяма доза сигурност, понеже и мерките още не бяха, оградата не беше изградена, нямаше въобще голяма част от защитните мерки, които в момента има, тогава най-вероятно са минали десетки хиляди, които нито са регистрирани никъде. Господин Русев? Със сигурност не е сравнимо с 2015. 2015, ако погледнем европейската статистика, влезлите са над милион. Тоест, сега говорим само за 300 хиляди. В този смисъл, този извод за 10-те години не е особено релевант. Не, той е верен от 2016-та насам. Да. Това и Frontex това казва. От Но това не са 10 години, това са 7 години. Да, от голямата миграционна криза насам, да. Това е най-високото. И със сигурност има тенденция след края на COVID-кризата трайно да растат бройките. Мисля, че има твърде голям брой фактори, които работят в посока този натиск да продължи. Така че в следващите години не мисля, че този натиск ще изчезне. А ще се увеличава ли? То може би това е този момент, който трябва да предвидим. Ако погледнем конфликтите, които заобикалят буквално цялата периферия на Европа, те със всеки ден се увеличават и изострят, така че те неминуемо ще пораждат такъв тип миграционни потоци. От друга страна, виждаме също, че не само в Турция покрай предстоящите политически избори, но включително в страни като Иран и Пакистан, които последните 10-15 години са така приютили огромен брой афганистански бежанци, през миналата година решиха, че трябва да ги репатрират обратно в Афганистан. Може да си представите, хора, които от 10 години не са живели в Афганистан, най-вероятно няма къде да се върнат. Или са родени дори в Пакистан. Или дори са родени в Пакистан или Иран. В момента те се опитват да ги върнат. Турция прави абсолютно същото. Те мислят, че миналата година се похвалиха, че успешно са върнали около
200 000 афганистанци. И целият този натиск, тези хора да бъдат върнати в една страна, в която нали, икономическото състояние е много лошо, като цяло социалната ситуация е много лоша, разчита на външни помощи, за да изхранва населението си в определени области, ние се опитваме да ги ограничим и да ги върнем там. И това просто няма как да се получи. По същия начин е и с сирийските бежанци. Виждаме сега, особено покрай изострането на конфликта в Израел, атаките в Ливан. В Ливан тази дестабилизация също много влияе по отношение на сирийските бежанци. Там те са една от страните с над 1 000 000 сирийски бежанци. Турция също обяви, че иска да връща сирийските бежанци в Сирия обратно. Нали, всички тези хора няма къде да се върнат на практика, така че за тях спасението е Европа. Африка, ако погледнем Африка, Нигер, това, което се случи миналата година, на практика новото нигерско правителство изгони голяма част от външните контингенти, френски и така нататък. Нигер беше една ключова страна, която спираше потока от субсахарска Африка. В момента нали, този поток безпрепятствено достига до Либия, Тунис, откъдето пък съответно виждаме и този натиск върху Италия. Могат ли да се правят прогнози за очаквания натиск, който ще се увеличава по ваше мнение? Европейската комисия Frontex направи един опит да направи такава прогноза до 2300 с един много обширен доклад преди няколко месеца излезе, където те някакво сценария очертаха, но нямаше сценарии, в който забелязваме някакво спад на миграцията до начина, по който беше преди 15 години. Аз исках само да добавя... На финала сме на разговора, да добавете, и нещо друго, което приключим. Виждаме като тенденция, че освен тези географски различни регионални конфликти, една от причините все повече мигранти, особено в България миналата година имаше и от Марокко, а виждаме и от страни, където няма конфликти, но има икономически причини хората да искат да напускат, но те все повече злоупотребяват именно с цялата система за убежище. И това става не само в България, от 2 години и в САЩ, в такива размери, че според мен системата за убежище съвсем скоро ще спре да функционира. Тя ще е превзета от икономически мигранти, които в някаква степен ще подкопаят и възможността истинските бежанци, които наистина имат и търсят убежище, да могат да кандидатстват, тъй като по-голямата част от мигрантите, които се опитват да кандидатстват за убежище, ще бъдат все повече икономически мигранти, които нямат основания. Добре, доколкото разбрах, нов миграционен пакт ще се готви. За какво трябва да настоява България? В момента властта отнася сериозни критики и внушения в някакъв смисъл от страна на опозицията, които се отправят към хората, че България ще бъде залята от хиляди бежанци, че ще се строят нови места, в които да бъдат настанени и така нататък и така нататък. Кое може да отсеете като истина и кое на практика наистина е в сферата на внушенията и за какво трябва да настоява България, говорейки за този нов миграционен пакт? Със сигурност България трябва да настоява за допълнителна финансова подкрепа. Значи, виждаме какво се случи в Хърватия, след като влязаха в Шенген. Там скочиха в пъти броя подаващите молби за убежище, броя преминаващите. По някакъв начин влизането в Шенген допълнително така прави по-привлекателна страната, защото след това на практика няма граници. Макар че в момента върнаха нали, временен граничен контрол почти всички европейски страни, но това е един такъв магнит. А поддръжката на външна шенгенска граница, особено с Турция, е изключително скъпо удоволствие. Това е външна граница на Европейския съюз, не е само България. Да, това е изключително скъпо удоволствие и България трябва ясно да заяви, че сама с собствени средства това не може да го поддържа. А фондовете, които ние получаваме в момента, дори ако ги сравним с Полша, да речем, не мисля, че са достатъчни. Добре, финални думи от вас по темата, господин Гунев. Да, може и още, но аз мисля, че насаждането на страхове вече из хиляди мигранти или ще бъдат върнати, или с влизането в Шенген ще
изведнъж ще почнат да заливат България със силно преувеличени. Поради факта, че голяма част и по-голямата част от тези мигранти, включително и бежанците, търсят възможност за реализация в Западна Европа. Независимо дали те ни бъдат върнати, независимо дали идват и минават през България, тяхната единствена цел е да стигнат до Западна Европа. И затова мисля, че е много нереалистично да очакваме, че тук ще стане някакъв бежански лагер от хора, които искат да живеят или да останат в България. България, докато не стане една средно богата страна, сравнима с другите европейски държави, ще остане преходна държава и затова не мисля, че има основания за, за страхове такива. Благодаря ви, господа, за този разговор и за този анализ. Те първо ще говорим по темата и в контекста на разговорите за пълноправното ни членство в Шенген. Защото все още имаме частично такова по въздух и вода. Реклама, уважаеми зрители, продължаваме напред с останалите теми.